Прекарайте един ден с млад милионер на 28 години. Ето тук поплувахме в един частен басейн, след това си взехме една ледена вана. Език, бе, хора, скъсан съм като църковна мишка. О, не мога. Ден 120, в който бегаме и изкачваме паметника, почивка да, ама не, все още сме в София, затова днеска ще бегаме 4 км, защото вече е тъмно и ме мързи. Деня беше доста дълъг и искам вече малко да си почина. И да ви се похвалим, вече официално пуснахме сайта на Randomche. Може да посетите нашия сайт randomche.com. Ако искате да станете част от обществото на Randomche, можете да си купите или Ранди, или Ранди Бог, или мини ключодържател, или да имате шанса да спечелите Galaxy Destroyer 6700. По този начин помагате на нас и получавате ексклузивен достъп до нашата затворена Discord група, в която първи ще разберете какви са следващите продукти, ще участвате в затворени гивавей и ще можете да споделяте вашите рандита с нас. Преди малко видях реплика на ето този брутален гол. Много хора от нас го знаят, защото почти всеки е играл Need for Speed Most Wanted. Ева на пича мисна едно камено с оригинала от играта. Много яко изглеждаше на живо. Все още няма километър. Аз вече давах фера. Остават ми още 3. Леле. 2 километра, остават още 2. Имам доста голям късмет, защото днеска толкова дъжд се излява в София, че даже по едно време го ударна градушка. Спах по обяд, просто ми трябваше малко почивка. Утре обратно към Шумен. За протокола искам да кажа, че е 10 часа. 3 км и половина, хайде последни 500 метра. 4 км, успешно приключай на ден 120. Айде!